Здравейте, това е първото видео от новата редица видеа по тема как да станем хакери. Ще стане доста дълга редица, както C++ програмиране. Най-важното нещо, което ще направим днес, е да научим какво е Linux. Как да инсталираме Linux. За това ще ни трябва първо една Linux дистрибуция. Какво е това, ще научим по-късно. Първо ще изтеглим Kali Linux 2.0 Download. Така, официалната Kali Linux страница. Изтегляме Kali Linux за 32 бита или за 64 бита, зависи според вас. Lite, защото трябва да чакаме тук доста време. Не се заслужава. Към това изтегляме VirtualBox за хората, които нямат допълнителен лаптоп или компютър. Препоръчвам VirtualBox. Това е като симулатор на хардуер. Симулира като ето тук се изтегля. Инсталацията става за 5-6 минути. Няма да показвам поради причината, че нямам време. Тоест, всеки може да инсталира на такова нещо. Тук най-добре ще го изтрия това. Ново правим. Име Kali Linux. Това е Linux, точно така. Debian дистрибуция, 32 бита. До тук стигаме. Да. VGE. Динамична големина. 25 гигабайта са добре. Тя е динамична, не се притеснявайте, няма да ви изчезнат за 25 гигабайта. Натискаме настройки, промяна. Система, всичко може да премахнем само дискетата. Анца е добре. Аз не спеш. Ей тук натискаме диска. Натискаме тук където е плюса. Не. Пак нещо грешно правя. Премахваме диска. Слагаме нов. Тоест махнахме го. Натискаме диска плюса. Медии да изберем. Изтегляме файлове. И имаме Kali Linux. Това, което изтегляхме. Отваряме го. Окей. Още веднъж тук да проверим. Аудио. Не трябва поначало. Добре. Най-добре. Добре, супер. Тук няма да ни трябва. Няма да ни трябва. Добре, готови сме. Окей. И сега може да стартираме. Минава малко време. Ето го и виртуалния бокс. И това е нашия симулатор, фактически в момента. Ако този ISO файл го запишете на диск и го инсталирате на компютъра, ще видите същото нещо. Но аз ползвам виртуална машина. Install, не graphical install. Unable to boot, press user kernel и CPU. Добре, този проблем ще го правим много лесно. Ще направя пауза, за да видя как. Както казах, проблема беше бебешки. Както виждаме, са минали една минута, откакто учим при процесор и включваме тази функция PAE NX активиране. Стартираме го. Install. Ще чакаме. И се тръгва.
Език. English или... Добре, English. Никакъв проблем. Не United States. Добре, оставяме на United States. American English. Проверява началото, едно-две неща. Ще ударя пауза да микате ви. Почти е готово. Най-добре пак ще ударя пауза. Добре. Hostname. Трябва да пишем името. Кали става или... Да, Кали. Супер. Домейни нямаме, продължаваме. Root password. Избиваме си самата с парола. Продължаваме. Повтаряме паролата. Time zone. Време на... Айде. Да се радва. Може би ще изчакам тук още малко. Така. Да използва целият диск. Без тук да го кодира по един начин. Не. Да използва целият диск. 27 гигабайта, който го направихме. Виртуалния бокс, hard диск, както виждаме. С Enter натискаме и потвърждаваме. All files in one partition, или как се нарича, всички файлове да са в една как се нарича, партиция, или как е, в никакъв случай сепаратна, или тук, поне по-добре за хора, които започват в началото, за начинаещи е най-доброто решение. Finish and write changes to disk. Write changes to disk. Yes. И сега ще трябва да почакаме малко време. Стигнахме за сега до тук. Ако натиснем Yes, понеже използваме Lite система, ще бъдат изтеглени доста неща. Добре, съгласни сме. Не. И удрям пак на пауза, защото ще мине време. Потвърждаваме го с да. Трябва да инсталира така наречен bootloader на твърдия диск, за да се стартира системата. Ето това е нашия твърд диск. С Enter потвърждаваме и чакаме. Така стигнахме до тук. Натискаме Continue. И системата почна сама да се стартира. Радостна новина за мен. Това ни беше целта да стигнем до тук. Името ни е root, като корен в английски език. Паролата ни е тази, която въведахме. Login. Радостна новина. Това ни не трябва. Така. Сега в момента сме в Kali Linux. Важното
за Linux е да отворим нашия терминал и да тестваме да работи всичко, като напишем ls, добре, тъпа идея, apt get грешните знаци, браво, apt get update, да видим дали работи. Изглежда добре. Супер! Сега пишем shut down -h now и системата се изключва. До следващия път със следващото ни видео с основните команди на Linux. Довиждане!